Края на този месец, декември, точно преди Коледа, ще имам щастие да изиграя една от най-големите роли в световната класика. България Панса, Сеньор Панса, Санчо Панса. И със съответствено и Дон Кихот, кои има само да отхвърляме и Дон Кихот. Също така висок, човек с високи идеали, на които Санчо иска да подражава, на който Санчо иска да подражава. Най-ми харесва при Санчо Панса, че е човек, който има потенциал за развитие. Човек, който е с добра душа и е възможно да стане един малък лица, защото той е голям лица на това места. Представлението е много богато, като визуално, музикално, актьорски, режисьорски. Въобще, очаквам един много голям спектакъл, един много голям човек, Дон Кихот. Трябва да се чете тази книга, трябва да се гледа това спектакъл. Чук Дон Кихот, писател във време има какво да каже. Как може да го гледате? Каса. Разстрелищният театър. 18, 19 и 20 декември. Премиерни спектакли. Заповядайте. Свободата, Санчо, ми казва моя господар, е на върха на копието. Аз казвам, свободата на вашето съзнание, на вашия мироглед и на каста на Разстрелищният театър. След година се видим. Днес е на празници. Честа нова година. Да сте живи и здрави. До година. До година.